Каква е целта на днешния протест? Целта на днешния протест е да покажем на САЩ, терорист номер едно в света и колонизатор номер едно в света, че България 25 години под така наречена американска демокрация е окупирана и колонизирана от щатите. Да им покажем, че нови 25 години няма да позволим да ограбват България и да я ползват за плацдарм чрез своята военна структура НАТО за превземане и нападение на други държави. Да кажем вън НАТО от България, вън на американските бази от България, на НАТОвски център не може да се строи в България и обявяваме България за зона на мира и се обръщаме към българските политици. Погледнете какво правят политиците на САЩ, управляващи партии на САЩ, какво правят. Изпълняват националната програма и политика на САЩ, която е колонизиране и превземане ресурсите на всички държави в света. Погледнете какво правят управляващи партии на Англия. Правят същото. Служат на колониализма на Англия, който от 200 години правят едно и също. И ограбване богатствата на другите държави и под различни форми да ги колонизират. Като най-новото наименование на тяхната колонизация се казва глобализиране на света. Ние искаме българските политици да се вгледат в политиците на Англия и на САЩ и да правят същото, като поемат български национални каузи, българските национални приоритетни каузи като водещо и да дадат пример и да дадат подкрепата на всички други държави, които искат да работят за своите национални приоритетни каузи. Затова ние се присъединяваме с Донбас, затова се присъединяваме с Донецк, защото те се борят за справедливост, борят се за ред и не са съгласни да бъдат колонизирани, както е колонизирана България, както почти цяла Европа, както почти целият Близък Изток и така нататък. Ние сме и зад политиката на Русия, защото виждаме, че Русия иска да представи една нова политика за суверенитет на Русия и за суверенитет на държавите по света. Ние сме заставаме зад Русия, защото това е бъдещето на целия свят и на цялата планета. Това е най-новото, което трябва да бъде наложено през новото хилядолетие. И ние вярваме, че това ще стане и Русия ще се превърне в една водеща глобална геополитическа сила, която да даде много добър пример и добър тласък на всички други държави да си извоюят суверенитета и планетата да живее, да заживее в един мирен, справедлив нов свят. А какво ще кажете за този външния дълг, който сега гласува? Значи външния дълг, който парламента и правителството гласуваха, това е по нареждане на Световната банка, на Федералния резерв на САЩ и на Централна европейска банка, които са финансови институции за колонизиране и ограбване на държавите по света. Ние категорично се разграничаваме от това решение, не го приемаме, не го признаваме и този дълг сме го обявили за омразен дълг. И правителството сме го обявили за марионетно правителство, което фактически обслужва колонизаторите и целта на този дълг е за официално поставяне на България в изкуствен фалит, официално унищожаване на цялата финансова структура на България и съответно корупционни такси и така нататък, но не и за развитието на България. Затова сме категорично против този дълг. България има много ресурси природни, ние сме за спиране ограбването на България от същите тези колонизатори, след като спрем ограбването на България, парите са там, българските пари, много милиарди, 30 милиарда долара всяка година източват американци, англичани и други техни партньори от България чрез концесии, приватизации, западни банки и много други структури за колонизиране и ограбване. Аз съм Деню Павлов, един от организаторите на гражданската инициатива за суверенитет на България и държавите по света и националния митинг шествие България зона на мира, който вече четвърта, пета седмица го провеждаме и надявам се да продължим все така, за да отваряме очите на Европа,
да отваряме очите на света и да дадем искра. Искра как трябва да се борят всички народи и всички държави за суверенитета. Бъдещето е на суверенните държави. Благодаря ви.